Не, ми не пада, да. Просто го ударя някой то. Баш къде не имам такова. Пади. Тихо, мое. Ай, стой пак. Хай, бе, дик. Вилно, падай, защото и аз да ударих и засилих за втори път по-силно. Да, да. Аре, последно. Давай. Ей. Аре. Защото му пикал. Защото си наказах такъв. А, ама ти жив ли? А, не бе! О, мамо! И двата си ги взеха, добре? Ай, мамо, като чипка! Почваме да правим такъв. Лек, ай ви ние се... Купуваме. Тренирана така футбол. Разгрея. Виж какви ризници. Като родяване. Това се е едно занимание. Да. Старо-български ризници. Средновековни. Средновековни. Две от сабиите са български. Прабългарски. Това момче, където с кафявия гъмбензон. Е с прабългарска сабия. Но това момче от дясно, където не е в дясно. Също е с прабългарска. Има, в принцип, всякакви мечове и саби. Това момче? Не, не. Кафява. Да. Това е прабългарска. И къде беше от къщи? Трудно, малко, как да ви кажа. Трудно, едно нещо от... Тук от България. Да, по-честно. Да, по-честно. Ясно, от кафе.
всичко намира два листи. Захов, сваляй шлема, искам да се пусна една вратка и аз. Что вы видели, что вы видели?